Здравейте! Миналата година на автосалона във Франкфурт Рено представи второто поколение на своя, може би най-продаван кросовър, Captur. Автомобилът е построен върху модернизираната платформа Common Model Family B, която използва и новото Clio. Специално за този тест имам автомобил, задвижван от най-мощния бензинов двигател, който се предлага за него. Това е създаденият съвместно между специалистите на Renault и Mercedes 1,3 литров 4-цилиндров бензинов турбомотор, работещ с директно впръскване на горивото, чиято мощност вече е 154 конски сили при 5500 оборота в минута. 280 Нм максимален въртящ момент са налични още при 1800 оборота в минута. Скоростната кутия е 7 степенна роботизирана с два съединителя от типа EDC. Задвижването, както обикновено за Captur, е на предния мост. След направените промени, Renault Captur има нов дизайн. В предната част впечатление правят по-крупните, вече светодиодни фарове LED Pure Vision, дори в базовото оборудване. Renault Captur ще бъде с светодиодни фарове. Традиционните за марката C-образни дневни светлини също от светодиоди. Малко по-широка и по-интересна решетка пред радиатора в долната част на двата края на предната броня има отвори за подаване на въздух, за подобряване на аеродинамиката с красиви пластмасово-метални орнаменти. В средата има голям отвор за въздух. За подаване към двигателя в долната част има сребрист елемент, който изпълнява ролята и на малък спойлер. При поглед отстрани прави впечатление, че вече върху предните каланчи са се появили едни красиви орнаменти. Имаме малко по-различна форма на остъкление и 18 солови алуминиеви джанти с особен дизайн, създадени точно за този модел. Отзад вече има много красиви светодиодни стоп светлини с целообразна форма. Ниско-долу са разположени светодиодни светлини за мъгла. Багажникът е с две дъна. Идеалният вариант е и задвижването на задната седалка напред и назад за осигуряване на по-голямо товарно пространство. Това става много лесно. С помощта на ръчка, която е изведена и отзад. Ръчки има, разбира се, и отпред. Второто поколение на Renault Captur се предлага в 11 цвята, между които новите Atacama Orange, Flame Red и Iron Blue. Контрастният покрив пък се предлага в 4 цвята – Midnight Black, Atacama Orange, Highland Grey и Alabaster White. Използването на новата платформа е довело и до промяна в габаритните размери. Новият Renault Captur е по-дълъг с 106 мм и е вече 4227 мм. Широчината от 1797 мм е с 19 повече от досегашната. Височината от 1566 мм е запазена, но междуосието е увеличено с 33 мм до 2639 мм. Диаметърът на завой е 11 метра. Клиренсът е 174 мм, резервуара побира 48 литра, а обемът на багажникът е от 536 до 1275 литра. Собствената маса е 1266 кг. Гумите са с размери 215 на 55 на 18.
предното окачване е независимо от тип Акверсън, а задното полунезависимо на торсионна града. Кормилото управление е с електромеханичен усилвател. Предните спирачки са с 280 мм вентилирани дискове, а задните са конвенционални барабани. Новата платформа и новите настройки на окачването са допринесли за осезаемо по-добро пътно поведение на новия Captur. Единственото, което все още на мен не липсва, е полупреводното задвижване. Типично за марката, входа в салона става с безключов достъп. Седайки в салона на второто поколение Captur, най-напред обръщам внимание на седалките. Те са с малко по-дълга долна част, с по-ясно изразени странични опори. В нашия случай са тапецирани с кожа. Тази за водача е с електронастройки, тази за пътника до него е с механични настройки. Трилъчевия мултифункционален волан, дебел кожен, скосен в долната си част, познаваме от другите модели на марката, тъй като в случая имаме трансмисия EDC, зад него има лопатки за смяна на предавките. Отдавна Renault се отказа от аналоговите табла, в случая имам дигитален екран, върху който се изписва цялата необходима информация. Главна роля в салона на Captur се изпълнява познатия от другите модели на марката Smart Cockpit, включващ вертикално разположен върху обърната към водача централна конзола 9,3-инчов екран. Под него има бутони, от които мога да избирам отоплението на предните седалки, да спирам системата Start-Stop, да влизам в менюто MySense, да заключвам автомобила, да имам достъп до 360 градусово наблюдение с помощта на 4 камери и бутона за включване на системата за автоматично паркиране, като този автомобил може да паркира на заден ход по 45 градуса, по 90 градуса и надлъжно. Под тази редица бутони е блокът за управляване на климатика, който продължава да бъде еднозонален с извод за пътуващите отзад. Под него има място за зареждане на мобилен телефон, 12 волтов изход, вход за аудиосистемата AUX и два USB-C извода. Когато трансмисията е автоматична или роботизирана, както в нашия случай, централната конзола е двуетажна. На първия етаж се намира джойстика за смяна на предавките с бутона за избиране на паркинг, а отдолу имаме втора поличка, в която има място за поставяне на дребни предмети. Там са бутоните за ръчната спирачка и място за две бутилки с вода. Малък, удобен подлакътник между двете седалки облекчава пътуването. Renault Captur продължава да бъде единственият автомобил, не само в своя сегмент, а единственият автомобил, който жабката му се отваря като чекмедже. Сядайки отзад, осъзнавам, че наистина новата форма на облегалката ми осигурява над 15 см до колената. Виж за главата си, мога да кажа, че приръст 175, според мен това е тавана за хора, които да се возят отзад. Вече казах, че ако трябва да сложи малко повече багаж в багажника, може и седалката да се придвижи напред или назад, доколкото човек да се чувства удобно. Ако пък няма пътници отзад, спокойно може да се дръпне седалката максимално напред, за да не се сгъват задните облегалки, за да се натваря повече багаж. Но ако трябва, те могат да се сгъват в съотношение 60 към 40. За добрия микроклимат, отзад се грижи извод за климатика, има 12 В и 2 USB-C извода. Аудиосистемата Bose осигурява отличен саунд
И пътуването с този автомобил наистина е много приятно. Особено имайки предвид, че задните стъкла, където обикновено седят децата, са тонирани и няма да ги напича много слънцето. На разположение на водача има куп електронни помощници, защото Рено се грижи за безопасността от години. Имам система, която следи пътните знаци и ги разчита. Имам система, която сигнализира при наличие на автомобили в мъртвия ъгъл. Има система, която разчита разстоянието до движещия се опред автомобил в секунди. Имам активен круиз контрол, имам ограничител на скоростта. Самостоятелното водене на автомобила в колона се осигурява и от системата, която поддържа автоматично избраната лента за движение с помощта на активния круиз контрол. Има система за автоматично самостоятелно спиране, ако отпред има опасност, а в градски условия, ако това са пешеходци или велосипедисти, автомобила спира рязко, за да се предпазят тези хора от травми. При по-голяма скорост, разбира се, тази функция ще изпълни своите задължения до някъде, т.е. ще намали само последиците от един евентуален удар. Тестовия Renault Captur се ускорява от 0 до 100 за 8,6 секунди. Максималната скорост на движение е 202 км в час. Средният разход на гориво според завода производител, измерен по европейските стандарти, е между 5,4 и 5,6 на 100, но нали се досещате, че по време на тестово шофиране няма как да се движим точно по европейските изисквания. Многократни спирания и потегляния, за да бъде заснето това видео, а и да изпробваме как се държи автомобила в завоите. Затова и нашия разход е малко по-различен, но все пак е приемлив за 154 конски сили мощност.